Диерна просто не съзнаваше какво иска от нея, да се обвърже така. Та нали една съпруга почти не се различаваше от Рубиня, а при това тя изобщо не познаваше този мъж. Диерна въздъхна. Когато ме избраха за велика жрица, поисках да избягам. Бях бременна с първото си дете и съзнавах, че приема ли такава съдба, никога няма да мога да му бъда истинска майка, защото първото ми задължение щеше да бъде не към него, а към Авалон. Цяла нощ прекарах в тресавищата. Плачех неспирно, а мъглите се стелеха около мен. Но постепенно си припомних, че има и други, които могат да се грижат и децата ми, но точно по това време наистина нямаше друга, която да се справи с задълженията на върховна жрица. Тъгувах, че никога няма да изпитам простите житейски радости, но много повече се боях от чувството за вина, което би ме смазало, по-силно от мъката, че няма да мога да посветя цялата си любов на детето си. Струва ми се, че смъртта не би била по-страшна от това, което преживях през онази нощ. Но тъкмо преди да изгрее слънцето, когато бях изплакала всичките си сълзи, почувствах как ме обгръща топлина, сякаш бях в майчини прегръдки. Разбрах и повярвах, че детето ми ще получи цялата обич, от която ще има нужда, защото богинята ще бди над нея, и че не бива да изневерявам на тези, които възлагат надеждите си на мен, защото чрез мен тя ще закриля и тях. Затова те моля да направиш тази жертва, Телери, и съзнавам колко ти е тежко. Когато полагаме обет на Авалон, се кълнем да служим на богинята съгласно нейната воля, а не нашата. Нима не знаеш, че хиляди пъти бих предпочела да бъдеш винаги редом с мен, да те наблюдавам как разцъфваш като младо ябълково дърво. Диерна отново протегна ръка, за да я погали, и този път Телери не се отдръпна. Знаменията бяха недвусмислени. Британия има нужда от този мъж, но в този си живот той няма да може да си припомни мъдростта, която носи в душата си. Ти трябва да бъдеш богинята за него, скъпа моя, и да събудиш духа му. Гласът на Диерна пресекна. Телери вдигна очи към нея и разбра, че тя наистина я обича. Богинята е жестока, щом ни използва така, възкликна тя. А в сърцето си продължи. Нима не ме обичаш достатъчно, та да ме оставиш при себе си? Нима не разбираш как купнея да остана на Авалон? Тя иска това, което трябва да бъде сторено за доброто на всички ни. Прошепна жрицата, и за да й служим, трябва и ние да постъпваме така. Телери посегна и докосна светлата коса на Диерна. Великата жрица я притисна в прегръдките си. След малко Телери почувства влага по бузите си и не можа да разбере дали това бяха нейните сълзи, или самата богиня плаче в небесата. 12. Житото бе ожънато, сеното окосено и събрано на купи в полята. Над земята цареше покой, както става след жътва. Полята отвъд долината на Авалон блестяха на слънцето като позлатени. Добър знак, каза си Диерна, когато мъглите се сключиха над тях. Сватби обикновено се правеха през пролетта или ранното лято, но за Каразий щеше да е по-добре да отведе невестата си у дома в началото на зимата, в края на сезона, през който все още имаше опасност от пиратски нападения, за да има време да я опознае, преди да му се наложи отново да тръгне на бой. Диерна се чувстваше безкрайно уморена, но предполагаше, че това се дължи на трескавите приготовления за сватбата на Телери през последните 2 месеца. Сигурно за това и самата Телери бе толкова бледа. Докато се качваха в покритата кола, която един миног бе изпратил, за да ги отведе в Дорновария, Диерна потупа успокоително младата жена по ръката. Момичето се бе преуморило в усилията си да приключи подготовката си, да се научи да разпознава виденията си във водата на свещения извор. Разбира се, в свещения извор виденията идваха най-лесно, но същото можеше да се направи и с сребърно блюдо, ако пророчицата бе вдъхнала достатъчно от вълшебния дим и бе благословила водата с точното заклинание. Важна бе не водата, а този, който търсеше виденията в нея. Самата Диерна се бе изучила достатъчно, за да може при нужда да извиква видения и в някоя кална локва,
Само с помощта на няколко дълбоки вдишвания и без помощта на упойващи тръви. Понякога обаче виденията я връхлитаха неканени, това означаваше, че са предизвикани от необходимостта, и те бяха всъщност най-важните. Но Телери все още вярваше, че светостта се крие във външната форма на нещата. Затова заедно с всички останали неща, които вземаше със себе си, бе приготвила и старинно сребърно блюдо, украсено с странно преплетени спирали, които приковаваха окото, както и няколко запечатани делви с вода от свещения извор. Телери се взираше през процепа между кожените завески, сякаш погледът й можеше да прониже мъглите, обвили Тор. Но не можеше да види нищо освен старата християнска църква и разпилените по хълма колиби, в които живееха монасите. По-надолу по хълма, там, където бе свещеният извор, живееха светите сестри. Най-отгоре се издигаше заобленият връх на Тор, оголял още по времето на първата велика жрица, когато монасите разрушили каменния храм. Понякога бе наистина трудно да се повярва, че тези, които можеха да преминат мъглите, ще намерят на същото това място голямата зала на Авалон, дома на девиците, пътя на процесиите и непокътнатия каменен храм. В съзнанието на Телери тези образи бяха по-истински от това, което виждаше сега. Много неща се бяха променили от мига, когато повелителката Кайлеан се умяла с помощта на велика магия да откъсне Авалон от останалия свят. По времето на Сианна започнали каменните градежи. Когато управлявала дъщерята на Сианна, вече се извисявали стените на голямата зала, голяма почти колкото римска базилика, но покрита с сламен покрив, а не с керамиди. Нейната внучка осветила първите стълбове по пътя на процесиите. Бабата на самата Диерна бе дала нареждането да се построи дома на девиците. А какво ще оставя аз? Запита се Диерна. Поклати глава, нали отговорът на този въпрос се съдържаше тъкмо в сегашното им пътуване. Прамайките им бяха градили с камък, но тя, първата повелителка от много поколения насам, обърнала поглед към външния свят, градеше невидим храм в сърцата на хората. Или може би само на един човек. Но ако тя бе поставила основите правилно, този мъж щеше да изгради стена от кораби и войни, които щяха да закрилят страната от саксонците много по-сигурно, отколкото голите каменни стени. Диерна се облегна на възглавниците и спусна завеските, защото колата потегли. Телери вече бе притворила очи, но и умруците й бяха здраво стиснати и надали спеше. Великата жрица се намръщи. За първи път забеляза колко тънки бяха станали китките на момичето. След първото си избухване Телери не бе възразила повторно срещу брака си. Всъщност бе вършила всичко, което се искаше от нея, покорно, както можеше да се очаква от една дъщеря на Авалон. Диерна бе предположила, че Телери се е примирила, но сега и хрумна, че може би просто е използвала суматохата около подготовката на сватбата, за да избегне въпроси, които биха я притеснили. Телери. Диерна говореше съвсем тихо, но миглите на момичето потрепнаха. Имай предвид, че дарбата на второ зрение действа в две посоки. Всяка вечер ще търсиш във водата образите на това, което се случва из Британия. Първо ще ти ги изпращам аз, а след време ще се научиш да ги намираш сама. Но по този начин могат да бъдат пращани и вести. Когато си в транс, ако си добре подготвена и имаш силна воля, ще можеш да ми пращаш вести. Ако нещо се случи, ако си в нужда, повикай ме, и аз ще дойда. Телери проговори, без да отваря очи. В продължение на 3 години живях на Авалон. Очаквах, че това лято ще положа обет на жрица, вместо да се омъжвам. Мечтата беше хубава. Сега ме пропъждате обратно във външния свят. Казвате ми, че ме давате за съпруга на добър човек. Съдбата ми не е по-лоша от тази на всяко друго момиче от благороден произход. По-добре ще бъде да скъсам завинаги с мечтите си. Диерна въздъхна. Да, ти сама го каза. Прекарала си 3 години сред жриците. Авалон те е белязал, Телери, дори да не носиш знака на новата луна на челото си.
Каквото и да правиш, животът ти няма да бъде същия като преди, защото ти вече не си същата. Дори всичко да върви добре, ще ми е по-леко, ако знам какво става с теб. Тя помълча, но Тейлери не отговори. Сега ми се гневиш, и може би имаш право. Но никога не забравяй, че дори да се отвърнеш от мен, винаги ще имаш богинята, която да те утешава. Тейлери се изправи рязко на възглавниците и я изгледа право в очите. Ти си повелителка на Авалон. Каза тя бавно. За мен ти си богинята. После отново извърна лице. Богиньо, какво сторих? Помисли Диерна, загледана в профила на момичето до себе си, чист и твърд като образ от римски барелев. Но стореното беше сторено, или почти сторено. Да, тя се бе отрекла от Тейлери, но необходимостта бе продиктувала постъпката й, и тази необходимост продължаваше да съществува. Диерна на свой ред притвори очи. Богиньо, ти четеш в сърцата ни. Това дете не може да разбере, че жертвата, която ни налагаш, за мен е също толкова болезнена, колкото и за нея. Прати и утеха, ако не желая да я приеме от мен, богиньо, прати и любов. Карази преметна свободния край на туниката си през рамо и се опита да се съсредоточи в това, което му говореше Полион. Полион беше едър земевладелец, владееше много земи в териториите на Доротригите, търгуваше с Рим, беше влиятелен човек, с много връзки. Но от друга страна принц Един Минок бе поканил на сватбата на дъщеря си само такива хора, от висок род, влиятелни, или едното, и другото. Облечени в тоги и бродирани ленени одежди, хората наоколо представляваха гледка, каквато можеше да се види във всички краища на империята. Единствено облечената в сини одежди жрица, застанала до вратата, напомняше, че се намират в Британия, страна с свои богове и свои мистерии. Чудесен съюз, повтори застаналият до него Полион. Разбира се, всички много се зарадвахме, когато научихме, че Максимиан ти е поверил командването на флота, но този съюз, с който се свързваш с един от най-високо поставените местни родове, ти създава съвсем личен интерес към сигурността на Британия. Внезапно Карази се съсредоточи. Всичко му ставаше ясно. Жрицата бе предложила този брак, за да улесни отношенията между завоеватели и завладени. Имаше ли бракът му с дъщеря на британски принц политическо значение, което той самият не бе предвидил? Бракът с Клеопатра бе дал на Марк Антоний цял Египет, а единственото, на което разчиташе Карази, бе постоянна връзка с Авалон. Трябваше да намери начин да обясни на принц Гиди и Минок и останалите, че няма никакви други амбиции. Полион си взе пържен сладкиш от подноса, предложен му от един роб, и продължи. Бил съм в Рим. Вече 3 века там са убедени, че те са центърът, а ние сме на края на света. В трудни моменти, когато трябва да мислят за собствената си защита, най-малко биха се сетили за нас, ще ни дойдат на помощ единствено ако всички други нужди са покрити. Нали вече имаше подобен случай, изтеглиха войските от нашите граници, за да могат да се сражават за враждуващите императори? Клел съм се във вярност на императора. Започна Карази, но Полион не бе свършил. Има много начини да служиш на империята. А може би няма да хукнеш така бързо подир амбициите си към Рим, ако знаеш, че тук някой те очаква, а невестата ти е достатъчно красива, за да задържи който и да било мъж. Полион се захили, а адмиралът настръхна. Спомням си я като клющаво и несръчно дете. През последните години наистина се е променила много. Карази хвърли поглед към другия край на залата. Там стоеше Тейлери, изправена до баща си, под гирлянди от житни класове и сухи цветя. Не можеше да си я представи като тромаво младо момиче. Потънала в облак от фини аромати, обсипана с скъпоценности, обвита във вуали от червена коприна, донесена от най-източните части на империята, Тейлери бе още по-прекрасна, отколкото в крепостта, когато я забеляза за първи път. И макар че бе облечена като кралска дъщеря, великолепните й одежди бяха само рамка за красотата й,
която се отвояваше и от непринудената грация, с която ги носеше. Сякаш усетила погледа му, Телери се обърна. За миг Карази изърна чистите линии на лицето и под розовия облак на сватбения вуал. Приличаше на някоя от статуите на богинята, които хората кичеха по жътва. Карази бързо отвърна очи. Беше мъж с нормални желания, и колкото по-високо се бе издигал във военната иерархия, толкова по-лесно идваха при него жените. Бе посещавал и най-прочутите римски кортизанки, но никога не му се бе случвало да дели легло с жена от кралски произход, нито пък с такава красавица. Помисли си, че би било по-лесно да я боготвори. Съвсем не бе убеден, че би се справил с ролята на съпруг на това видение. Нерви, Елий, който бе оставил Херкулес на доковете в Клаузентум, и бе дошъл за да сподели радостта на своя адмирал, го стисна за рамото. Не те виня. Казват, че всички младоженци се чувстват така. Но не се тревожи, когато изгаснат факлите, всички жени са еднакви. Спомни си само как се прекарва кораб през делтата на Ренус, и ще се справиш. Карай бавно и опипвай почвата. И той избухна в смях, защото Карази го изгледа зверски. Някой докосна ръката му и той се обърна с облегчение встрани. Очите му срещнаха тъмния, горящ поглед на слабия млад мъж, изправен пред него. За миг не можа да си припомни името му. Адмирале, аз много мислих през това лято. Това, което правиш за Британия, е велико. Момчето леко заекна, като че ли думите не можеха да изразят силата на чувствата му. Алектус, да, така се казваше. Присъстваше на освещаването на основите на Портус Адорни заедно с баща си, а после водеше ескорта на жриците по пътя им към дома. Карази кимна в знак, че е готов да го изслуша. Когато бях по-млад, много боледувах, затова не съм служил в армията. Но за да постигнеш целите си, ще ти трябват и пари, и то повече пари, отколкото би ти отпуснал императорът, поне така мисля аз. Аз се оправям отлично с парите, адмирале. Ако ме вземеш със себе си, ще ти служа с цялото си сърце. Карази се понамръщи и огледа младия мъж с очите на военачалник. Алектус никога нямаше да стане кой знае какъв войн, но изглеждаше достатъчно здрав, а и това, което бе чувал да се говори, потвърждаваше думите му. Пък и бе говорил разумно, самият Карази бе почнал да осъзнава, че това, което изискваше от него защитата на Британия, щеше далеч да надхвърли нарежданията на Максимиан. Все пак, той щеше само да защитава хората, нищо друго, зарече се Карази, защото внезапно си припомни безбройните висши офицери, които се бяха провъзгласявали за императори.